Допреди малко си говорихме за съвременно танцово изкуство, а част от местата, в които то може да оживява, са парковете. И продължаваме сега с Борисовата градина, защото вече имаме готов план за това какво ще става там, ще се строи ли, как, кога, къде. Появи се в общественото пространство немалко информация в тази посока и започнаха политически престрелки. Затова сега Милица Бонева има за задача да ни даде повече информация, разбира се, и от човека, който е автор на плана за това, което ще се прави с Борисовата градина. Между другото и кмета на столицата Йорданка Фандъкова също има някои свои съображения по отношение на някои от предвидените площи за застрояване. Милица, към теб и твоите събеседници, здравейте и добро утро! Добро утро, Митко. Наистина бурни реакции предизвика планът за промяна на Борисовата градина. Вчера, както знаем, имаше обществено обсъждане. Това е поводът да се срещнем с част от общинските съветници, но първо всъщност ще се обърнем към архитекта, който ще ни каже, ще има ли в крайна сметка застрояване на Борисовата градина. Няма да има застрояване. Мога да убедя спокойно всички зрители, гражданите на София и на България, тъй като Борисова градина е емблематичен парк и за България. Няма да има. Когато преди 2-3 години спечелихме конкурса, нашия екип и нашият проект беше наречен най-консервативния, именно заради това, че се отнася най-щадящо към парка. Имахме най-малката намеса строителна, която един-два малки обекта, за които разбирам, че сега от гражданите има несъгласие да бъдат там. Въпросът е, че голямата идея среща подкрепа, а тя беше да запазим публичния характер на парка. Да върнем колкото се може повече терени, които са сменили собствеността си в годините на прехода на общината. Това ще бъде нелека задача, но доста терени са станали частни, което не е подходящо за един парк, който е държавна и общинска собственост. По закон трябва да бъде, а този специално има една резерватна част, която е изключително държавна собственост, а има частни терени в тази част. Така че нашето предложение е общината да се върне обратно, колкото може повече от имотите, които са променили своето предназначение. И най-малките площи, които предвиждахме за застрояване, а това е едно климатично училище, по-скоро възстановяване на това, то е съществувало там преди 80-90 години. Един малък музей земята на зелената памет на София, на място съществуващи постройки, автокъща Капитолия, която ние преместваме, също има предложение да не се правят. Ако тези предложения бъдат мотивирани от граждани, фирми, организации неправителствени и експертните съвети ги приемат, естествено, че във втората фаза ние ще ги отразим. Важното е, че голямата идея да бъде парка публичен, да се възстанови отново с пълната му сила парк за отдих и рекреация, среща разбиране и подкрепа, и аз съм оптимист, че парка ще бъде действително и занапред едно от знаковите места в София. Ще има ли паркинг и среща ли той одобрение? Паркинги ще има, тъй като основната ни цел е да изведем колите от парка. Днес много коли паркират вътре в парка. Вярно е, през годините има много спортни съоръжения, които ние не можем да преместим. За тях ще кажа две думи. Тези коли влизат доста безразборно. Ние предлагаме на територията да влизат само колите на бърза помощ, сметосборни коли, противопожарна кола, а колите да останат в периферията. Тази връзка ние търсим възможности за паркиране. Едно от тях е автокъща Капитолия. Терена е общински и напълно нормално е да бъде превърнат в част от парка. Ние на тази територия, която няма растителност върху нея, предлагаме да се направи подземен паркинг. Дори върху нея ние предлагаме доста висок почвен слой 1,50 над последната плоча, така че отгоре няма да бъде асфалт, бетон, а можем да развием дори висока растителност. Тоест, ние не отнемаме, ние предаваме паркови площи към парк Борисова градина. И на други места сме потърсили паркинги, без да засягаме съществуваща растителност. Например, по улица Кирил Видински, която се спуска от семинарията, тя е малко натоварена и там може да се получи линеарно надлъжно паркиране. На мястото на вече отпадналата трамвайна линия между телевизионната кола и руското посолство, предвиждаме да се разположат отново паркинги, там гражданите да паркират или се влиза безпрепятствено в територията на парка. Вероятно, общия брой предизвика някакво несъгласие, ние сме готови да прецизираме, но съм убеден, че без парко места не можем да останем. Така че паркинги ще има не на територията на парка, а в периферията.
Благодарим ви. Вие като общински съветници, кажете ни, по-близко сте до хората. Подкрепяте ли този план? Планът изпълнява в огромната си степен това, което беше изискано при възлагането на задачата да се направи подробно устройствен план на Борисова градина, а именно да се възстанови исторически облик на градината и да се освободи тя от несвойствени функции. Вече беше споменато отпадането на автокъща Капитолия, изцяло несъвместима с парковата територия функция на автокъща, питейни заведения, които нямат място по начина, по който са експлоатирани и се експлоатират в парка. Говоря за премахването на така нареченото веселото село. Идея, която не получи подкрепа и на вчерашното обсъждане, не получава подкрепа и на ниво общински съвет. Това е възстановяването на ресторант Теникиите, който не е действащ в момента. Не срещна подкрепа идеята и не се подкрепа и на политическо ниво от политическата група на ГЕРБ, която аз представлявам, възстановяването на климатичното училище. Считаме, че това е строителство с отпаднали функции във времето, макар да е съществувало при историческото изграждане на парка, но към момента това е зелена територия и строителство върху зелена територия за нас е недопустимо. Музея Зелената памет на София действително би се изградил на място на съществуващи сгради, но като обща нагласа на гражданите не среща подкрепа. Ние очакваме резултатите точно от тези обществени обсъждания, за да чуем тяхната позиция и да се съобразим с нея. Нашата воля, когато стартирахме процедурите, това е част от решението на журито, била съм част от журито, което оценяваше проектите, да не се допуска ново строителство в парк. Много важна задача, която беше поставена, това беше анализа на спортните съоръжения, които се намират на територията на парка. Присъединявам се към казаното от професор Ковачев за това, че няма място на влизането на автомобили дори и към спортните обекти. Считаме, че паркирането трябва да се осъществява извън територията на парка, затова говорим и за буферно разположени места за паркиране, така че в територията на парка да се влиза само за автомобили с специален режим и специални нужди. Реконструкция на спортните обекти, да, но в границите, в които те съществуват в момента. Вчера имаше на общественото представяне на проекта идеи и предложения от представители на спортната общност, свързани с очаквания, искания, настоявания за реконструкция. Да, ние бихме подкрепили реконструкция, но без да се нарушава околното пространство и без да се коментира възможността за изграждане на паркоместа в обхвата на спортните обекти. Точно това щях да ви питам. Доста спорен е въпросът за конната база, както и за стадионите. Ще бъдат ли преместени? Тук ли трябва да стоят? Първоначалната идея и предложение, което обсъждахме, когато се възлагаше плана, беше за преместване на конната база на мястото на настоящата гара Пионер, терени, които по общия устройствен план на София са с предназначение за спорт и атракции. Последващите срещи с гражданите, най-вече с родители, които ползват общуването на деца с известни здравословни проблеми за терапия на децата при общуването с животните в конната база, ни убеди, че това е един обект, който родителите и децата и по-широка степен обществеността очаква да бъде запазена на същото място и аз считам, че е редно да се съобразим с това желание на хората. По отношение на обектите на спорт на София, по същия начин отговаряме на очакванията и на изискванията на гражданите, поне като политическа сила, която аз представлявам, ще подкрепим оставането им на мястото, което е в момент. Нещо бих искала да кажа в продължение на казаното от професор Ковачев за промяната на собствеността. Подчертавахме го многократно, че политически сили, които са част от процеса на загубата за софиянци и отнемането от софиянци на терени и обекти като Летния театър, като Мария Луиза Капалнята. Сега в момента се явяват доста кресливи говорители по отношение на това какво да не се прави и как да не се строи. Приписват на настоящото управление на града амбиции за застрояване. Изцяло несъстоятелна политическа теза. Нямаме намерение да строим в парка. Беше подчертано от проектанта. Потвърждавам го и като представител на управлението на града. Но не считам за коректно, не считам за политически издържано да се насочва вниманието към подобни теми. Те са несъстоятелни. Благодарим за коментара. Вие като представител на групата на БСП София, кажете ни, вие одобрявате ли този план?
с колегите от групата на БСП в Столичния общински съвет. Категорично подкрепяме приемането на подробен устройствен план на Борисовата градина. Това е един изключително важен стратегически документ за опазване, за развитие на най-големия и стар парк в столицата, Борисовата градина. Изключително важно е неговото публично представяне, обсъждане в детайли, даване възможност на всички заинтересовани граждани, неправителствени организации, институции, имащи отношение към парка, да изразят своето мнение, да направят своите предложения. Вчера общественото обсъждане продължи над 4 часа, беше изключително активна дискусията. Предстои още поне едно такова. Според мен ще има нужда и от допълнително време за представяне на предложения, на даване възможност на максимална публичност на проекта. Това е начина нашия град да се развива устойчиво, да бъде по-зелен, едно по-добро място за живеене, защото когато важните проекти за града се случват на тъмно, лошия пример е проекта за ремонт на граф Игнатиев и неговото изпълнение, тогава без никаква публичност е взето решение, може би формално, може би формално, госпожо Радева, е спазена процедурата, но не познавам гражданин, който да е запознат с проекта. Беше изненада според мен и за вашата политическа сила и за кмета Фандъкова, неговата реализация. А това ли е единственото ви възражение, че гражданите не са успели да се запознаят с проекта? Има едно много сериозно възражение. Не само не трябва да се допусне строителство в парк Борисова градина, но и сегашната ситуация на огромен брой така наречените преместваеми обекти, с които е обрасло езерото Ариана, които са намиращата се наблизо емблематична площадка със слончето, по същество са едно строителство. Парадокс е, че въпреки многобройните запитвания от страна на колегите от БСП в Общинския съвет, нито една от структурите на Столична община не може да даде отговор тези търговски обекти, които от десетилетия развиват дейност, въпреки че има прията подробна схема за тяхното разполагане, заплащат ли някаква такса, защо са разположени на тези места, в този брой, след като по схема е съвсем различно. И тук е големия въпрос да се върне доверието на всички жители на града в Столична община, в това, че когато има прияти и изработени планове, те наистина ще бъдат спазени, че и сега има пълна възможност Столична община, госпожа Фандъкова, да контролира изключително строго достъпа на автомобили в парка. Не е необходимо да бъде разработен подробен устройствен план, за да разберем, че имаме наредба за поддръжка и опазване на зелената система и в нея има много ясен регламент кои коли и как могат да влизат. Това, че и сега в този ранен час имат десетки коли на територията на парка, без да имат никакво основание да са тук, показва, че проблемът е не в това, че няма наредби, а в това как те се прилагат, как се осъществява контрола и Столична община и управлението на града е длъжник на гражданите. Не, именно в същата ситуация, като контрола. В вчерашното обсъждане на плана, когато смесваме темата с обществените обсъждания с темите, свързани с контрол, поддръжка и всякакви други дейности, което е нормално в рамките на един дебат, защото много са темите, които вълнуват гражданите, когато става дума за Борисова градина. Професор Ковачев отбеляза, че целта на една от основните цели на екипа, с който е разработил този изключително подробен и професионално направен подробен устройствен план, е да се ограничи достъпа на автомобили. Няма как да... Благодарим ви. Един последен въпрос към архитекта. Кажете ни, кога ще започнат, ако можем да ги наречем, ремонтните дейности? Вижте, подробният устройствен план дава макрорамката. Дава това какво може и не може да се направи. След него ще има серия проекти на ниво паркоустройство, проекти инвестиционни. Въпросът е кога ще се приеме, кога ще влезе в сила ПУПа. При моите разчети един вариант от 6 месеца е напълно реалистичен, оптимистичен да влезе, да мине при своите обсъждания, да се приеме от експертния съвет, да мине през общинския съвет
Един подробен устройствен план е инструмент за управление. Добре. В ръцете на кмета на общинския съвет, така че аз се надявам и съм оптимист, че те ще получат един добър инструмент, който ще продължи да управлява по един добър начин най-хубавия парк. Благодарим ви за коментара. Всъщност, както сами разбрахте, застрояване няма да има в Борисовата градина. Очакваме всъщност плана да влезе в действие. Милица Бонева, благодарим ви. Архитектът Танас Ковачев, автор на плана за Борисовата градина, общинският съветник от ГЕРБ Флорита Радева и общинският съветник от БСП Алеша Даков, събеседници.